6 години. Малко е трудно да говоря за това, защото прекарате ми изключително много се вълнувам. Предполагаме, вие сте видели кадрите, които обиколиха цялата страна. Защото станахме свидетели на нещо, което е трудно да бъде описано. Един човек, очевидно в помощно състояние, паднал на земята, ритън, блъскан, душен, при участие поглед на служители за помощ от 3 полицаи. След това станахме... Сега, нарочно ли се случва или не се случва, не знам, но след това станахме свидетели на безобразни лъжи от страна на Министерството на вътрешните работи. Лъжи, които продължиха и до ден днешен. Буквално само преди няколко часа министърът на вътрешните работи. Много, грозно, нечовешки излъга в страната.